Маркиниус може и да стреля. Прави го по земята. Рикошет 1-0 за ЦСКА. ЦСКА повежда в резултата в 67-та минута на срещата. Можем да кажем абсолютно дежаву на последния двобой между двата тима тук. Горе-долу по същото време Милисавлевич стреля от тази позиция. Топката рикошира и изненада вратаря на Литекс. Сега пък удара на Маркиниус рикошира в браните и не даде шансове на Бари Виера да се намеси. ЦСКА побежда в резултата в 67-та минута на срещата. 1-0 в полза на гостите с немалка доза късмет, но в крайна сметка резултата е факт. Ето удара на Маркиниус, който рикошира. Васил Божиков. Дали отново е Божиков? Да. За втори път Васил Божиков се превръща в грешник на своя отбор в рамките само на 4 дни. Може би тук не трябваше да протяга крака си Божиков.